Здравейте хора, аз съм Джента Кроникс и днеска ще направим анбоксинг на LEGO Ninjago сет. Този от, от Hunted, той е 89, ето го тук. Ето тук, вижте. Сега ще ви приближа. И ето го от тук. Съжалявам за качеството. Много съжалявам наистина. Та така, сега аз ще го отворя, ще го сгубя и после ще ви покажа, ето го. Така че ще се видим след един час май. Така, сега ще ви покажа книжката, сега го преди малко го отворих, ето я. В принцип не, няма нищо интересно, само как се сглобява. Ето. И тук отзад има Лойд, както виждате. И тук са частите, които са. Ето. Пак съжалявам за качеството, просто все още не съм си купила такова за телефона и сега така снимам в шкафа си. Ето. Ето има някои много яки лего сетове. Аз имам един от тях, ще ви покажа някой друг път. И ето ги пакетче 3. Пакетчето 1. И пакетче 2 и ги лепен. Сега ще ви покажа. Тук има част, които ще станат на много яко нещо. Ето ги лепенките, много са яки. Те така, започвам. Така, ето ме пак. Сега направих първата част и ето я. В принцип, сега ще ви покажа. Ето я. Гледайте. Ето това тук може да се мести. Е така. Това по принцип е седалка. Ето тук вижте. Може да се мести. Тук такова сега ще сложиш една част. И ето тук, ето я перката. Ето я. И ето го. Така, ето го златния меч на Сенсей Ву. По принцип той беше War Balloon. Да, имам прит. Ето го. Много як. Ето го и това тук. И ето го и Кай. Много също е много як. Ето го. Ето му първото лице, ми второ лице. Ето го. Ето вижте. И сега ще преминаваме към втората част, която сега ще сгубя. Да, така, сега ще ви покажа крайните резултати. Ето го Кай. Ето. И ето му лицето. Ето го и от другата страна сега ще ви покажа тук усмихнат. Само ми фокусира телефона. Както виждате. Ако не фокусира, съжалявам. Ето и това тук, което... Не знам точно какво е, пишете в коментарите. Ето го меча. Ето я... Джет Джак. Не знам как се произнася. Тя има едно такова, което те тук се местят. Тя няма две лица, но е оригинална. И ето го самолетът на Кай. Много е як. Може да стреля от тук. Тук има две пистолетчета. Ще махне тези нещица. Така, извинете. Значи от тук има крила, които не могат да се местят. Ето е перката. Това тук се мести, капакът му. И седалката. Която така може да си направите или е така. И ето така. Ето го. Ето и отзад. Тези тук нещица. И е от тук е така са примерно. Хайде. Хайде! Ето. Да се пада на земята. Ами ето ги. И снарядите. И ето тук имаше две такива пистолетчета. И това е. Еми, ако ви е харесало клипът, не забравяйте да ударите един лайк. Чакай да ви се виждам. Един лайк и се абонирайте за канала ми. И това е. Чао!